Здравей, приятелю! Влизай, настанявай се. Чувствай се като у дома си. Днес съм решил да ти покажа как да си направиш най-невероятната баничка с сирене. Хайде да я приготвим. И нека да започнем първо с необходимите ни продукти. Ще ни трябват кори за баница, одрински. Не случайно ги избирам, защото са по-дебели, по-плътни и благодарение на тях баничките стават супер. 4 яйца, масло и бучка сирене. За да ви е по-удобно, в описанието под видеото ще оставя и подробна рецепта с точните грамажи на всяко едно. Да започваме. Първо трябва да си разтопим маслото. Разрязваме си пакета с маслото, който е 250 грама на купчета и сипваме го в една купичка и в микровълновата да се разтопи. Следваща стъпка. Счупваме яйцата. И започваме да разбиваме, докато се получи хомогенна смес. И сега натрушаваме си хубаво сиренцето. Това са вече всички необходими съставки в готовия им вид, за да започваме работа. Отваряме си корите. Ето, вижте, забележете само колко по-дебели са. И сега започваме. Взимаме си първата кора. Трябва да намажем половината на кората с масло. Така са една четчица. Взимам такива четчици, може да си намерите в всеки един магазин по левче и навсякъде, където се продава някаква кухненска посуда. Мажете само половината. След което преплащаме на две. Така загъваме. И отново нанасяме масълце. И два рети на яйчицето. Така пак се начетка. И хубаво нанасяме. Да, нормално е, няма как да не капне отстрани. Слагаме сиренцето. В момента се прави на интересен състава лъжица, реално е така трябва да се случат нещата. Прекалявате много, с материала. Лекичко. И сме готови да завием кората. Трябва да се направи поричка, затова завиваме по дължина. Това ще е тавичката, която ще използваме. Много е важно преди да сложите поричките, поне аз така го правя, масълце. Задължително. Добре, че не съм бояджия. Една стена нямаше да ми излезе като хората с това мазане. Сега намазваме всичките порички с масълце. И с малкото, което ни е останало, сме си смесили яйцето с сиренцето. Готови сме да пъхнем поричките на предварително загрята фурна на 220 градуса, а тавата я поставяме на средата на фурната. И опичаме до златисто. Най-хубавата баничка. Гледайте за каква баничка става въпрос. Вижте просто. Чувате ли как хрупка? Вижте отдолу как се изпеква. Това е баничката от мен, да знаете. Невероятно, гледайте. Вижте за какво да рече. Уникална баничка. С тази рецепта ще впечатлите всички гости. Скъпи приятели, това беше всичко от мен за днешното видео. Надявам се рецепта да ви е харесала. Баничката определено е страшна. Насладете се.